Ай, 20 пъпа с едно, ама не лага грам. Ба тяхната майка, ламери. Виж ги няма всички под 20к кръв. Оле, то няма никой над 20к. О, то пич хич ни изяди 7к. Ей, бал с то шаман тук, друида е. Ударя от майна. Записах. И аз па не. О, и аз съм записал, бе. Оле, то на 12к кръв, мен. Кой е? Ето, бе! Такъв, мен. Това гавря, бе. Толкова взеха, ма не ми изписа демиджа, мен. О, махой, бе. 2-0 ли, бе? Ето сега, ляко. Яла гори, бе. Ние ще ги направим гори с сандаряга. Не знам, бе. Сега сега. Те слизат долу. Не, яла гори, яла ги Баста, те направим. не могат да си видят демиджа, бе. Толкова бързо умират. Да, бе. Не мога. Ей, то е едно нещо. Горе ли си, бе? А? Айде, горе. Двама, че. Идва да ги почим и че си бал майката. То всичко живо идва нагоре. То горе има хора, бе. Тапака. Къде, бе, пич? Тапака се кръсти. Оле, чай, че тук са малко повече от нормалното. Готово, бе, пат. Къде бегаш, бе? Не, бе, един критикъл не мога вкарам, бе. Бе, вече умрял. Такива много ги мразим. Аз му кажа. Ка умря, бе. Какво направи? Те сега няма да са руд. Его човека с парата. Много малко демидж правя нещо, по 700. Ей, то кога избяга, бе, май? Оле, двама избяга. Не, един е. Майка ти хранилищи, бе. Ето то деба и дори да стъп деба. Няма хой го фани, той е оня бързо шоу, бе. Ето го. Абе, за какво им правя? демидж, бе. Да, аз на това му правя по 6, бе. 4к. Аз по 6, смятай. Толкова и аз съм това намисъл с едно камо правя, бе. Бати хан. Но здрав това, бре. Те кога занесаха едно знаме, бе, бай, тя. Това се знамето от тука пак. Его пак той е. Ама ти не еба седи тука. 6 критикъл, баба майката. Оли, гледай го, е много малко му правя, по 1,700. Това е аз толкова, бе. Его стъри за Те един. бе скайп по-умрял. Скезе бургер. Това на какво е, бе? Не знам. Наред ли е, бе? Опа, какво му направихме? Оли. Абе, само това ли се ражда? 3К, добре. Бати ми зърниците имаше. Ти ми носи знамето, умрел. Абе,